За нашия капан имам нужда от една 10-литрова туба, две бутилчици от половин литър, може и от един в случая. Като малките бутилки, които са от един или от половин литър, прерязваме от тази тумбестата част надолу, в случая както е ето тази, за да може да направи такъв канал. Правим едната някъде тук отгоре, а другата дупка, както виждате, е малко по-надолу, ето тук. Изрязвал съм, като за модел съм ползвал по този начин гърлото на бутилката. В този случай се получи ето такава история. Тъй като съм изрязал този път сполучливо отворите, не се налага, но няма да е лошо с силикон или с горещ силикон да минете, за да са доста по-стабилни. След което ще ви покажа какъв разтвор правим и какъв разтвор поставяме вътре. Хубаво е да се сменя на всеки 2 седмици, съответно за да се изхвърлят и нещата, които са попаднали вътре. Отличен опит съм наблюдавал, че работи добре и за комари, и за мухи. За щастие пчеличките не ги засяга, поне не съм засичал. А смеса, която ни трябва, е пудра за хляб, мая за хляб, по-точно на прах и захар.